следващата история ще ви запознаем с Деси. Тя е от Разград, на 31 години и е майка на 2 малки момчета. Животът ти се преобръща. Деси преминава през всички емоции, през гняв, отчаяние, страх, надежда, но в нито един момент не се предава. Вижте една история за силата на духа. Деси е на 31 години. С ужасът на коварната болест Деси се сблъсква преди 10 години, когато майка изведнъж се превръща от мил и грижовен родител в абсолютно непознат. Тя много поистваше, а постоянно опитваше се самоубие, по всякакъв начин вредеше на всички хора около нас, на нас самите, на всички около нас. И аз, след като завърших училище, с приятела ми дойдох да живея тук в София. Всъщност аз избягах от нея, понеже ме беше много страх. Не можеше 5 минути да живееме под един покрив, без да викаме полиции, линейки. Тя разхождаше се гола, викаше, крещеше, фърляше, чупеше прозорци, стъкла навсякъде, кървища. И беше за мене, за дете на 18 години, беше твърде неприятна гледката. И за да си я спестя, аз избягах. Тя създава страх в цялото село и никой не иска да я гледа. И откакто тя се обездвижи, се намери една добра жена, която да се грижи за нея. И просто от няколко месеца е в дом за възрастни с психични отклонения. Започва лека по лека да си възстановява малко цвета на кожата. Започва да я хранят с пасирана храна, понеже тук навсякъде е почти парализирана и не може да преглъща добре. Болестта на Хантингтън е наследствено заболяване, при което се предава генетичен дефект в един ген от ДНК. Симптомите започват да се проявяват около 40 годишна възраст, но в редки случаи могат да се отключат и преди 20-та. Постепенно засяга мисловната и двигателната дейност и води до психиатрични нарушения.